Slăncițe milo, mamino, naliti mama zărăcea. Я, Буки, елате сега да ви дам по една студена вода да пиете. Я каква работа свършихме и чорбаджията дойде, сега ще вържа и снопа. Хайде, пийте по една студена вода. А сега да дойде момата тук да поле и да извадим по-лесно брадата, че ще трябва да я метнем на чорбаджията. Айде сега, елате, полей тук водичка. Айде, Буки. Айде, чорбаджи, идвай! Ето ти брадата! Пък да видим какво ще ни платиш. Я да момите по една пара за герданче, за коланче. За добре свършената рата, Булки, тази година възнаграждението ще е двойно. Да сте живи и здрави, до година пак ще ви викам да ми жените. Сега ще ви дадим по една златна пара. Благодарим и ние, ако сме доволни, пак ще дойдем. Да си жив и здрав, чорбаджи! Много да напълниш хамбара! Да има за всички и да раздаваш! Айде сега и да тръгваме, че ще се мръкни! Ката, но ката!